Стартира с така наречените комбинации от трудности и то в трудния вариант, защото изпълни фоете и добави пирует на пръсти. За доста висока стойност. Опит за още една комбинация, но тази не се получи. Но предполагам, че първата една форма от изпълнения пирует ще ти признаят. А и много красиво завъртя този пирует, така че наслада за окото е наистина. Няма украинска гимнастичка, която да не изпълнява трудностите с тяло по най-добрия начин. Категорично. Само и само да не завърши след музика. Един импровизиран финал. Може би няма да ви очуди, ако ви кажа, че идва на Ева Мелещук.